Помните ли епизода ревю на седалка? Днес сме в тролей 9, а тролеят е същия. А именно 2685. Нека InMotion започне сега. Намираме се на площад Сточна гара, точно пред бюрото за документи, което работи. Тоест, ако искате да си купите билетче, може да го направите от тук. И чакаме тролей 11, който идва след 4 минути, за да заснемем нашия първи специален епизод от трите InMotion City Edition. А защо са специални? Защото 10-ти епизод ще е нещо грандиозно, а другите два просто са предшественици на 10-ти епизод. И така, днес сме в Дружба, следващия епизод сме в Люлин, а накрая сме в половината град. Ще оставим изненада. Чакаме тролей 11. И вече се качихме в тролей 11, който между другото е изключително готин, а номера му беше 1622. Номера му е 1622 и неописуемо е чувството отново да се кача в къса Шкода. А това, дами и господа, това е билет, тъй като контролата в тролей 9 установи, че картата ми е изтекла. Но понякога и такива неща се случват. Затова отново показвам, закупих си билет. Спирка, полиграфически комбинат. Така, сега се сетих, че тролея пътува много бавно, защото спира на всяка една спирка на Цариградско. Но нищо. Хванали сме се на хорото, ще го играем до край. Преди една спирка тръгнахме от Хотел Плиска. и сега се намираме до сграда, която прилича на хотела, но на нея пише Алфа Банк. И така сега слизаме надолу на кръговото площад на авиацията и се впускаме в приключение през Дружба. Тръгнахме от спирка Улица Капитан Димитър и Списаревски. сега се насочваме към спирка. Този път аз ще го кажа блок 98, ЖК Дружба 1. И да, минахме, както и да е, сериозно, минахме втория Kaufland по маршрута на 11-ката. Няколко спирки ни делят от депо Искър. И така вече 16:22 по новото време, лятното часово време, а ние сме в тролей 16:22. Логично, да. Това не знам защо го казах, но добре е да се знае, защото как ще си вземете изпитите в 7-ми клас, ако не го знаете? А тези, които вече са си взели изпитите в 7-ми клас, учете за 12-ти. Там също ще ви питат. Ето за това да гледате InMotion е полезно, защото аз, като водещ, като мега звезда, ви казвам част от отговорите на матурите, за което естествено ще ми бъдете много благодарни в последствие. Виж какъв ван, разджасал микробус, разпаднал се. И така, може да снимаш таблото. Следващата спирка, депо Искър, не знам дали се вижда. Да, мога да зумнеш малко. Така, следващата спирка, депо Искър. Мисля, че... Не мисля, аз нямам мозък, с който да мисля. Но сега спираме на спирка депо Искър и триумфално ще слезем както от трамвай 11, защото това е тролей 11. И така слизам аз. А така слиза ванката. Ето така слизам аз. А ето така слиза ванката. И така, нашия тролей отива на връщалото, а отсреща виждаме един тролей, чието номер... Не в депото.
отсреща виждаме един тролей, чието номер не мога да видя. 16-18, аз още съм заслепен от светкавицата. Така, и това е тролейбусно депо Искър. И така, благодарности на шофьора на тролей 16-18, че ни качи, след като беше тръгнал от спирката. И ако някой може да окаже съдействие да снимаме в тролейбусно депо Искър, просто да ни пише на мен, защото аз споделям това видео в Facebook, но да ми пише на мен или на страницата на InMotion. Просто също ще е от изключително голямо значение за нас, ако някой може да ни помогне. Да, това беше 8-ми епизод на InMotion City Edition, в който снимахме на тролей 11. А сега, както подобава, след снимки ще се почерпим с хот-дог. Не думай. Зад кадър. Хаштаг InMotion, хаштаг City Edition, хаштаг зад кадър, хаштаг линейка. Малко интро за това как го правиш. Виждаме как се прави InMotion. Така. Дай сега на запис. Добре. Хаштаг зад кадър. Дай на ново. Си се трябва да те снимаш, нали? Нищо, поне да имаме материал за зад кадър да напълним нещо, защото този епизод ще стане много кратък. Да. Що казваш? Много приятно. Тук виждаме един Kaufland, така и така снимаш. Направи малко продуктово позициониране. Да, бе. А? Да, бе. Ето хаштаг Kaufland the best, но пълен. Някой, който гледа... Не, това няма да го кажа. Но тук спирката е много широка. Така нещо ведро. Това за зад кадър. Намираме се, т.е. тръгнахме от спирка улица. Не стана. Май цялото ще е зад кадъра. Да. Добре. Сега точно бяхме до втория Kaufland по маршрута на двойката. Подчертавам на двойката ли. Айде още един материал за зад кадър. Защото това вече е за зад кадър. Както се оказа, моята карта е невалидна. И именно за това съм с карта за еднократното пътуване. Ще да кажа таксуване. Това е билетче, не е карта. Билетче. Ванката си е забрала неговата, което значи, че няма да може да се преваря с метрото, което значи, че 204 ни зове. Благодаря, че гледахте това видео. Ако видеото ви е харесало, не знам дали ви е харесало, затова ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Ето палеца нагоре или колкото профила имате. Ако не ви е харесало, това го казвам за първи път, ако не ви е харесало, може да дадете палец надолу. Тогава, сори, ама за какво въобще сте го гледали това клипче? Като не ви е харесало, не ви е харесало. Аз не съм Господ все пак. Ако ви се гледат още клипчета от InMotion, ако искате да видите втора и трета част на специалната InMotion City Edition поредица, не знам как да го нарекат, абонирайте се, ако вече не сте го направили. Това беше от нас за сега и до скоро!